10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. Call him right if he's sick and he's spitting fire and Mike got him out the dry. Здравейте, това е 15-ти епизод от Менеджер Момент с Валенсия. В този епизод ще изиграя 4 или 5 мача срещу Спартак Москва, Бетис, Малага, Алмерия и Сарагоса, може би. Ще видим. Сега да започнем мач срещу Спартак Москва, бивши отбор на Велитен. Искрено се надявам този епизод да е цял, да можете да му се насладите. Но не знам. Защото не знам защо са тези проблеми. Сега ще пусна някои от резервите. Така. И да, това ще ми се става. Ако има гол, ще снимам отново. И тук Дуспа. Дуспа за Спартак Москва след нарушение на Рами. Имаш си Дуспа. И това е гол. Ари в 24-та минута вкарва за 1-0 от Дуспа. И Спартак Москва повежда над Валенсия. И е, че Велитън вкарва срещу бившия си отбор. 1-1 между стаята между на Спартак Москва и Валенсия. Много добре премина защитника и вкара. Но няколко минути след това Ари вкарва втория си гол в мача и съответно втори за своя отбор. 2-1 в 44-та минута. Не видяхте гола. Да, пак лесен гол. Нормален. Такъв, който допускаме. Ако има следващото падение, случайно ако има, ще си отново. Края на първото повреме, 2-1 Спартак Москва след 2 гола на Ари в 24-та и 44-та минута, а за Валенсия Велитън вкара в 41-та. Сега да видим какво ще стане през второто повреме. И тук смяната, която извърши точно преди секунди, Ел Кабир вкарва гол след едно разбъркване в наказателното поле. Ето сега ще видите. Малко ми лагаше и въобще аз даже не бях гола. Да, ето тук защитник ЦСКА Москва не успя да изчисти и Ел Кабир се възползва. 2-2. И да, в 87-та минута Велитън вкарва втория си гол и трети за Валенсия. Ето много добре се измъкна от защитниците. Дани Парехо му подаде хубаво топката и той успя да преодолее вратаря. 3-2. Край на мача. 3-2 за Валенсия срещу Спартак Москва, след като обърнахме от 2-1. Ето го първия гол от Успа. В другия мач от нашата група Челси побеждава Андерлехт. Велитън избран за играч на мача, той вкара 2 гола. Да, сега мач срещу Бетис на 12-то. Не, о, паднали сме на 14-то място даже. Задължителен е този мач за печелене. Да, началото на епизода забравя да покажа от миналия епизод мачовете колко завършиха, защото не успяхте да го гледате. И Диего Алвеш се завръща, но още няма да го пускам. Следващия матч. Много лови, не знам защо. Да. Лъфени са там. Така, това са от академията. Да, сега ще ви покажа нашите мачове. 1-0 срещу Валенсия, 1-0 срещу Андерлехт, 1-0 срещу Майорка и загуба с 1-0 от Сасуна. Да, и загуба с 3-1 срещу Реал Мадрид. Сега тук с победа започнахме епизода. Само да видя и
класирането в Шампионската лига. Не знам в коя група сме, само че... Да, група D. D. Ами да, две поредни победи с Челси. Сме с равни точки, което е много, много добре. Да, сега мач срещу Бетис. Въобще не им знам така екипите. Не, това е супер тъпо. Както и да ще игра с тези. Много лаги в мача. С ЦСКА лагише. Ще пусна Мустафа Кадир. Много, много добре се представя той. Затова и го купих. Много надежда имам към него. И ако има гол, ще снимам. 1-0 за Валенсия. Велитън вкарва в 14-та минута. След много хубав пас, именно на Велитън към Акбонахорс, стигна до удар. Ето сега погледнете. Много хубав пас. Удар от воле, спасяване и Велитън тук просто надскочи защитника и вкара на празна врата. Добър отскок има той между другото и добър спринт. И за това е водещия ни гол майстор. Края първо по време, 0-0 за Валенсия срещу Реал Бетис, след гол на Велита в 14-та минута. Владението бе в наша полза, контролирахме матча. Вилярял води на Атлетик Билбао с 1-0 в другия матч и при следващото попадение ще снимам 2-0. Мустафа Ел Кабир в 72-та минута продължава серията си. И във втори матч отбелязва гол на празна врата. Но все пак важен гол, който може да ни донесе победа. Подаването бе от Велитън. И при следващ гол ще снимам отново. Край на матч след голове на Велитън в 14-та и Ел Кабир в 72-та минута. Валенсия побеждава Реал Бетис с 2-0. И това ще, може би ще се окаже много... Много важно от психологическа гледна точка, защото не започнахме и добре, много добре сезона, но тези две победи в шампионската и в шампионата те ни помогнат много и ето че от 14 на 7 място се изкачихме. Сега ще пусна Диего Алвеш вече. Да пази. Също така и направо ще се пусне Ел Кабир на мястото на Жорди Алба, защото ми се прави всеки матч смяна. А то и аз, че Ел Кабир вече е титуляр. Сега аз срещу Малага ще го играя. Не, ние сме с черни екипи. Те са синобели. Да видя дали има изморени играчи. Не. Няма. И ако има гол с някой от вас състава, ще снимам отново. И това е гол. 1-0 за Валенсия след гол на Акбонахор в 11-та минута. Отново прекрасно действие на Ел Кабир по фланга. Много е бърз той и тази бързина му позволи да премине защитника. Центрира прекрасно, качи топката на главата на Акбонахор и той просто довкара. Ето. Много хубав пас. И 1-0. Края първото поре, 1-0 след гол на Бонхор в 11-та минута за Валенсия. Спокойно първо по време, освен последните 5 минути. Тогава Малага натисна и създаде 5-6 чисти голови положения. Само срещу вратаря имаше футболисти, далечни удари. Но не достигнаха до гол, имахме късмет явно. Ако има гол през второто по време, ще снимам отново. В 83-та минута Шави Торес и взравнява резултата. Тук вратарят не знам защо тръгна, въобще не натисках копчето, но както и да е, 1-1. И край на матча. 1-1. Поделихме си по едно по време. Първото по време беше много добро за нас, второто за тях. Но просто не можах да ги удържа.
Идея Авеш се представи изумително. Много добри спасявания направи той, но направи една грешка, при която излезе от голнията. Сега да видим скаучите какви играчи. Този е добри. Ще подпиша с двамата. Да видим тук. И с този ще подпиша. Този, да, също. Сега майстри ще умерия. Няма да го играя. Ще приключвам епизода, само да видя. Да, другият епизод ще е само за купите. Майстри ще Сарагоса, Челси, Атлетико Мадрид и тук срещу Бетис. Срещу Бетис съм решил да пусна двамата млади играчи от школата. Само да видя дали няма и друг. Да, има двама. Но те не са толкова силни. Даже не знам защо съм ги взел. Ще пусна двамата играчи от школата. А на 10-то място сме. Което означава, че тук трябва да победим. Да, знам, че това го казвам всеки път. Но все пак това си истината. 5-1. Какъв разгром. Банега, Елкабир, Велитън и два гола на Бонхорса, Валенсия, Азеомерия, Токеро. И това беше последния матч за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Надявам се да е цял епизода. Гласувайте, коментирайте и чао!